Медиите са навсякъде в обществото, включително и в стените на училището. Но защо аз, като учител, трябва специално да обърна внимание на медийната грамотност в уроците си? За нас има 3 причини, поради които определено трябва да се обърнете към медийната грамотност в класната стая. Нека заедно разгледаме защо това е от съществено значение в днешния контекст. От известно време знаем, че медийната грамотност е от решаващо значение. В съвременното общество много училища и образователни системи са включили обучението по медийна грамотност в своята учебна програма, което го прави повече или по-малко задължително за вас, като учител, да се ангажирате с него. Всяка страна акцентира на различни аспекти на медийната грамотност. Затова е важно да се проучи какво конкретно е споменато в учебната ви програма. Понякога терминът медийна грамотност може да не бъде изрично посочен в учебната ви програма, но може да бъде вплетен в други компетенции. Тя може да бъде разгледана в конкретен предмет, в проектна работа или интегрирана в различни предмети. Начинът, по който е включена в учебната програма, служи като препоръка. Може да се подходи по много различни начини в уроците ви. Понякога актуалните събития ви изненадват. Представете си, че вчера е имало инцидент с кибертурмоз в близко училище. Чувате, че това влияе на вашите ученици. Как можете вие, като учител, да реагирате на това и да го обсъдите с класа си? Може да бъде и нещо различно, като слухове за продукт за отслабване или инцидент с изпращане на сексуални съобщения, свързан с известна личност. Когато определени теми са актуални във вашето училище или общност, е от съществено значение да ги разгледате, за да подкрепите учениците си и да им помогнете да разберат. Като учители, ние се сблъскваме с предизвикателството да реагираме на това, което се случва в обществото. Важно е да бъдем информирани, защото светът и медиите, които ни заобикалят, постоянно се развиват. Ако не сте напълно убедени, да се задълбочите в медийната грамотност. Третата причина може да ви убеди. Като учител, можете просто да се запитате какво е важно за вашите ученици и какво е релевантно в контекста на медийната грамотност, освен актуалните събития и учебната програма. Децата и младите хора изследват онлайн и дигиталния свят. Те са активни в социалните медии, в специфични групи, играят игри и понякога взаимодействат с хора, които не познават от другата страна на света и в много ситуации. Това да е обогатяващ аспект от техния живот. Това им дава възможности, които в противен случай могат да бъдат трудни за достъп. Въпреки това, те може да имат въпроси, за които не сте наясно, защото не са налични в изследванията или медиите. Затова може да бъде интересно да говорите с учениците си за тяхната употреба на медии, техните перспективи относно новините, онлайн взаимодействията и така нататък. Можете да направите това по различни начини, например като гледате видео заедно с учениците си и след това проведете разговор за социалните медии. Организирайте сесия на YouTube кино, където вие и вашите ученици заедно избирате релевантно видео и го гледате заедно, докато водите открита дискусия по темата. Тези 3 причини, учебната програма, актуалните събития и преживяванията на ученика формират основа за въвеждане на медийната грамотност в класната стая. Като обърнете внимание на тези 3 причини, можете да запалите медийната грамотност у вашите ученици и да намерите отправна точка за нейното включване в обучението ви.